Едно клипче, в което група младежи в метрото правят нещо много хубаво българско. Нека да го видим сега. Ето. Да, пеят народни песни, много се надявам да се спазват така, което българските традиции. Това си професионално пеещи, момичета. Да, но го правят. Но го правят на обществено място, примерно еквивалента на Хелоуин е сирни заговезни. Така че очаквам на сирни заговезни всички да се маскират и да почнат като кукери и да почнат да гонят лошите духове, както на Хелоуин. Искаш ли да запалим огън насред студио? Искам. И да го прескачаме. Искам, аз ще го прескоча. И се извикаме кукера, той да го прескочи от маскирания певец. Кукера, ще го прескочи. Точно така. Преди това, тук отговарящите за пожари ще ни ометат от панела. Да. Абсолютно забранено, знаеш, да се пали огън. Добре, Крис, ще палим пред студиото сега. Пред студиото. Ти пък вечно си будната ни съвест. Еми да. Имаше така ли се скачаше през огън? Имаше, между другото, един момент преди няколко години, когато всички искаха известен брой изпълнители да ходим да сядаме пред метрото и да правим едни мини-концерти. Боже! И, с народна музика? Не, на всеки каквато пее. И аз си казах тогава, че сигурно е много хубава идеята, обаче тя повече подхожда на групи, нали? Представяш ли си да излезеш там в целия си блясък пред метрото? Нали? Хората минават. Еми, не знам, беше някаква такава идея. Но тези деца, които пеят вътре... По цял свят нали има музиканти по метростанции, ама за да отидете сега, да. Които си имаше, имате сцена. И в интересна защо... истината се съгласиха една или две групи само, и то не от най-популярните, мисля. Как казваш, Гала, че има и музиканти, които пеят по метростанциите. Ед Ширън, чух сутринта по радиото, че за последната една година е удвоил своето състояние. Това е човек, който буквално допреди 6-7 години е бил изключително беден, пял е на улицата по метростанции, не има къде да спи. Най-богатия всъщност. Най-богатия великобритански артист изобщо с състояние от 170 милиона паунда. Не най-богатия, съжалявам. По 30. Най-богатия американски артист е Пол Маккартни. Сър Пол Маккартни. Чакай сега. Великобритански под 30. А да, под 30. Да, имаше сутринта. Аз мисля, че влизате много в детайли. Искам за малко да се върна към това изпълнение, което мисля, че наистина е на ученици от музикалното училище. Пеят фолклор. И ние много често тук говорим, всички сме на едно мнение, че да, нашите традиции трябва да се спазват, че фолклорът ни е уникален, многократно сме го коментирали. Но, забелязва си една друга тенденция напоследък, когато любовта ни към фолклора се пакетира в един фалшив патриотизъм. И ще ви кажа защо така твърдя това нещо. Тези дни излезе една статия на Мария Касимова, журналиста Мария Касимова, която предизвика изключително много коментари. Има практика напоследък пред Народния театър, пред площада на Народния театър, да се играят хора, мощни хора, да се веят три багреници, да звучи музика от тон колони, хора да люпат семки, други да седят по любимите си анцузи на среща. Тази музика се чува дори вътре, продължава много часове и Мария изказва една теза, с която аз съм съгласна, че това е така наречения декоративен патриотизъм. А никой не смее да каже нищо, защото е фолклор, защото е хоро, защото е нещо, което едва ли не ни обединява. Аз обичам фолклора, обичам да се играят хора, но смятам, че това може да се прави на фестивали, на площади. И защо казвам, че има такъв декоративен патриотизъм? Примерно има един събор в Жеравна, хората отиват, обличат се с национални носи. Обаче, какво става след това? Страшна истерия в Инстаграм и Фейсбук да се пускат с потури и калпаци. И имам усещането, че отиват там само заради тези снимки. Както да направим най-дългото хоро за Гинес в Рилските езера и така нататък. Смисъл това за мен да превърнеш градския площад в селски Мегдан не ми е окей. Да. Криси, да, по принцип за фалшивия патриотизъм си абсолютно права, но аз не смятам, че това има общо с фалшивия патриотизъм. Напротив, смятам, че се обсъждаме, че това на някакъв, по някакъв повод се случва или често не, се сега, не, сега ще обясня. Случва се през уикенда, доколкото разбрах. Не сам. През уикенда и понякога през седмицата, но това всеобщо веселие, не знам, мен лично ме прави страшно щастлива и си мисля, че българите имат нужда малко да се подхрани духа им и това е един такъв
никакъв начин. Аз, когато видя едно такова хоро на обществено място, винаги се включвам. И ми доставя ужасно удоволствие. Аз в този момент съм в театъра и гледам Криси, разбирам твоето мнение. Аз казвам моето мнение. Разбирам, Криси. Ако се чува вътре в театъра, пък е съвсем да. Има някои работи, които са в детайлите, да речем. Хубаво видяхме българското знаме. Но представете си, и сигурно всички сте виждали по балконите на различни жилищни сгради. Българският рибагреник на празници. Не знам дали ви прави впечатление, много често той е изключително изтързан, изключително мръсен, изключително накъсан, просто се вее. Ако щеш такива детайли като това нещо, примерно, че вътре можеш да... Значи, хубаво, хорото е окей, но трябва да оставиш все пак и хората, които са дошли на театър, да се насладят на това изкуство. Точно така. Да сложиш трибагрени, хубаво, ама трябва поне да е с добър външен вид, ако щеш. Да, аз съм съгласен, че театър е институция, особено Народния театър, която трябва да бъде уважавана и съответно правото на хората да се насладят на спектакъл също. Но пък никога не мога да възроптая срещу млади хора, които танцуват от сърце. Също отстрани на Народния театър до билетния център нерядко съм виждал млади хора, които танцуват свинг. Също вечер, тук не видях хора по ланцузи и люпещи и семки, напротив, според мен тези... Да, то винаги има пред народния, по пейките, винаги има, без значение дали има хора. Винаги люпещи и семки хора. Да, още ги имаше хматисти. Да, кажи, Илия, не, защото... Но това, което видях аз тук, са хора, които очевидно танцуват хора в някоя хоротека, защото това не беше правото хоро или бяла роза. Това беше кропалица, мисля, че. Сега, със сигурност, мястото едва ли е пред народния, защото това не е селски мегдан. Да. Но от друга страна, мисля, че това започва традиция като танци пред НДК. Ами аз също обичам фолклора ни. Пред НДК би ми звучало по-различно, но пред Народния театър, ако съм вътре и съм гледала някакво сериозно, тежко представление, искам да изляза в глъбена, да продължа да си мисля за това, да си го преживявам. И изведнъж ме удря някаква музика, която обичам и която тече в кръвта ни, но все пак аз съм била там нещо друго. Там играят хъшове, което патриотизма ще те фърли в небето. Не е нужно да има хоро, за да те зареди с този патриотизъм. Може би не е там мястото, иначе абсолютно не съм против. Не ме разбрахте правилно. Това го пише, между другото, и Мария в статията. Не става дума само за това, че е фолклор. Може да е рок, може да е джаз, просто не е там мястото. Не може да се налага един музикален вкус, когато някакъв човек е отишъл да гледа и иска. Може някой пък да иска да си почине, прекрасно е там, пред фонтаните, пред напейките. В смисъл, това е някакъв диктат. Но знаете ли пък нещо друго, тъй като аз съм срещал това нещо през уикендите в София. Знаете, че последно време има страшно много туристи в центъра на столицата. Туристите гледат с много голям интерес. Естествено, това е екзотика. Не, знам, мен е целият това да с хората. Окей, има хора, които много обичат да играят. Аз винаги сещам за прословутото Дунавско на Нова година. Е адски модерно да се запишеш на народни танци. Познавам толкова много хора, които ходят там, за да изпортуват по този модерно. Много хубаво, не е лошо. Така, значи в момента е много модерно това и на мен много ми харесва, защото хората поне ще се научат да танцуват. Друг е въпросът къде да го правят. Гала е права, нали? Защо не е пред НДК и така нататък. Абе и пред НДК ми е малко на ръба, но както и да е. Няма много места, за съжаление, големи такива пространства. Биха могли да си намерят място. В Южния парк. Факта, че моята свекърва, която е на 90 години, се е записала и научила 23 хора. Браво! Ставете ли си за какво става въпрос? Браво! Това е чудесно. Пак ви казвам, ние сме за фолклора. Абсолютно. Уважаваме и фолклора, и съответно културните институции. Хората, които ходят на народни танци, много обичат групово да правят това. Да започва някой, после всички се хващат. Знаете, рекорди за Гинес, километрични хора. Не знам, но на мен много ми хареса. Аз мога да танцувам абсолютно навсякъде. И въобще не ми пречи. Мене този стаден инстинкт ми е малко суш. Да се хванеш. Ти като дете не са ли те учили да играеш хоро? Той е любовта към народна танци. Нямам село. Е, Нелка, ти всички
ли го? Нямам нито един роднина, който е в село. Учихме хора. Ма как ние в консерваторията ни обърнаха всички? И те се смееха на сериозния жанр, докато ние играехме хора. Те се смееха тогава. Учихте ли? Учихме, имахме, да, имахме. Ама искам ти кажа, че както кажеш сериозния жанр, аз от Юли знам някои неща за нашите размери, неравноделни, които са изключени. Не всички знаем, разбира се, и сме учили в училище, но че никъде ги няма. Ти никъде сме казвам, че си изключител. Никъде няма силно време на края на такта. Добро никъде няма такова нещо. Аз съм научила народните танци, които знам 2-3. Съм ги научила на село от моята баба, като дете. 23. И за това... Вчера какво хубаво, че ти можеш ли да знаеш кое е чичовата? Не чичовата, знам, знаеш ли кое е? Чичовата, да. Не. Ама знам, не какво е, Нелка? Я ми покажи. Знам чичовите коня да ти изпея. Чакай, ела така малко да се вижда. Аз мога да ти изпея чичовите коня. Браво! Това е много сложно, Бенелка. Ми сложно е, това е северо-запад, Данила. А бе, това предаване да не е с бъклица и дрям. Да, мокри си, от кога моля, ма няма. Ни бъклица има. Чичовите коне, дали-дан. Започваме музикално, дай да продължаваме музикално, Юла. Аз ви кажа. Иначе